Мъглите вече са част от ежедневната прогноза. И замърсяването с фини прахови частици ще става все по-актуално. Времето на продължителните температурни инверсии и условията за образуване на смог чука на вратата. И нищо не подсказва, че сега токсичният въздух ще е по-малко проблемен. Нищо от това, което пречи на София да диша, не се е променило. Трябва да кажем, че София е един град, който е предразположен към мъгли и към смог. Тоест, нахождението на града в тази планинска долина способства за наличието на условия за развитие на такива мъгли и такива смогови процеси. Има няколко дни през декември, в които в София пада мъгла и не се вдига няколко дни. Това са най-опасните условия, когато няма никакво проветряване. Въпреки че столицата се намира в котловина, заобиколена с няколко планински вериги, градът е замислен да има въздушни коридори, които да проветряват и чистят въздуха, дори и при температурните инверсии. Да, въпреки инверсиите има варианти този въздух да бъде задвижван. Едно от направленията, които градоустройствено са били заложени в Софийския град, това е направлението от хълма на хладилника и на кръста, спускащо се въздушно течение надолу към центърът на града. Това е булевард Черни връх. По булевард Черни връх в момента съществува един изключително интензивен процес на застрояване, който спира тези въздушни потоци и по този начин циркулацията на въздуха, идващ от планината, не може да стигне до центъра на града. По подстъпите, южните части на града са застроени с много високи сгради, с много плътно разположение на сградите, дори без улици между тях, ако вземете манастирски ливади. Това, което беше планирано като зелена площ, връзка между НДК, Южния парк и Витоша, вече не съществува. Друг един въздушен поток е така нареченото владайско течение. То е изключително силно, то идва от югозападна посока и то се спуска именно по цар Борис III. Цар Борис III е също така една такава един такъв въздушен коридор, който донася планински въздух от Владайското течение практически директно до самия център на града. В момента с строителството на нови сгради този въздушен коридор започва да бъде компрометиран. Основно строителството и то недобре планираното не позволяват на града да има по-малки концентрации на фини прахови частици. Всички въздушни коридори са били заложени още в плана Мусман или градоустройствения план на столицата от 1938 година. Далеч преди замърсяването с фини прахови частици да придобие такива размери. Пък дори и СЗО да отбележи въздухът в България и София като най-замърсен. И тъй като основните въздушни коридори са затормозени, остават някои други мерки. Но едва сега столицата се здоби с точен анализ, кои са основните източници на замърсяване. Това са трите устройства, с които имаме възможност да събираме проби от ФПЧ. За да си отделим само тези частички, които са по-малки от 10 микрона, става в тази глава. В едната колонка се зареждат чисти филтри. Ето така изглеждат празните, така наречени филтри, неекспонираните. В този цилиндър се събират тези вече, които са експонирани. Колкото и да е странно, до този момент източниците на замърсяване се възприемат умозрително и възоснова на откъслечна статистика. Има оценки, най-сериозните, които са по така наречената инвентаризация. Това е инвентаризация на източниците на базата на статистика. Примерно в София има 100 печки, които горят еди колко си тона въглища на година, от тях се отделят еди колко си тона фини прахови частици. Но замърсяването от печките е валидно и значимо, най-вече през зимата. Става натрапливо, очевидно, по време на мъглите, когато въздухът не може да се продуха. Но дори и тогава се оказва, че не те са най-големия замърсител. Нашите пробички бяха изпратени при наши колеги в Хърватска, в Загреб, за рентгенофлуоресцентен анализ. Около 22-30 елемента може да се видят веднага. По този начин ние си разширихме информацията за състава на тези ФПЧ-та, благодарение на които ние може да определим по-точно източниците. Има една разработка на Американската агенция за околна среда, която позволява по този химичен състав на праха да се определи кой е източника на този прах.
както говорихме, дали е транспорт, дали е горене, дали е нещо друго. И така средногодишния анализ вади почвата като най-сериозен източник за замърсяване с фини прахови частици. Една четвърт от цялото замърсяване. Категорично и постоянно, без особена зависимост от сезоните. Този резултат изненада дори специалистите. Това е праха, който си го има в града винаги. Той е създаден тук последните десетилетия, може би и преди това, с строителството, с паркирането по градинки. Това е праха, който го има в града, по фасадите, по улиците, навсякъде. Почва, прах, как да, се характеризира? В себе си съдържат много желязо, калци, понякога силици. Предварителните данни от това изследване вече са пренасочили част от усилията на общината в миенето на улици, твърдят оттам. Преди години миехме само. Основните проблеми след това почваме постепенно поддържане и на по-малки улици и в кварталите, и този процес продължава. За следващата година предвиждаме увеличаване на средствата за миене с около 30%. Но павираните булеварди, които са значим източник на разпрашаване, почти нямат измиване, а и ефектът от миенето на улиците се заличава почти изцяло след всеки по-сериозен дъжд, който отново сваля на пътя дебел свой кал. Плахи столични програми се опитват да проправят път и на по-сериозни инициативи, като тази в Красна Поляна, един от най-замърсените райони на София. И ако гумите на камионите от строежите все пак се мият, автомобилните няма кой. А те тук са най-големият замърсител с почвен прах. Улиците са почти като алеи и колите паркират най-често в зелените площи. Вие сами виждате, тук не е валяло скоро, но това е останало, тъй като водата отгоре се събира долу и паркираните автомобили де-факто я разнасят по вардър и всичкият този прах се вдига и ние го дишаме. Тази, както я наричат, кална точка, скоро ще стане пример как може да се преодолее този прахов проблем. От Красна Поляна имат одобрен за финансиране проект хем за озеленяване, хем за безкално паркиране на автомобилите. Тук ще има една зелена ивица. Ето тук ще остане тревата. Вижте автомобила къде е спрял. Пред него ще бъде трева. Тук отдолу ще бъдат паркоелементите. Пътя за автомобилите, където ще минават, за да тръгнат към асфалта и към улица Варда. По този начин общината смята следващата година да сведе калните точки до 70 по-малко. Капка в морето, но поне са начало. По-трудни са следващите мерки с другия основен замърсител – изгаряне на некачествени въглища и изгаряне на дървесина. Делът на двата източника е над 40%. Как разбирате, че ето от изгаряне на въглища? Предимно има сулфати и някои тежки метали, които се съдържат в самите въглища. Изгаряне на биомаса? Основният прекурсор, така наречен, е елемента кали. Но в тази част на изгаряне на дървесина може да попаднат третирани дървета, ядисан с различни бои, нали, след това изхвърлени, дограми, стари, и така нататък. Тогава те в себе си съдържат и олово, съдържа и други елементи. И естествено, делът на този източник през зимата се увеличава основно от домакинствата. Огромен проблем отново в Красна Поляна с отоплението на квартал факултета. Слагаме филтри на комините, за да намалим на 200 филтъра сме сложили в ромски къщи, за да намалим тези прахови частици. Сега новата програма имаме почти към 300 семейства, които са включени за подмяна на печките на твърдо гориво. Делът на транспорта изненадващо е 2-9%. С замърсяване с цинк, мед и антимон, най-вече от изтъркването на гумите и спирачките. Неочаквано голям дял са и външните за София източници, както природни, така и индустриални. Това е праха, който идва от града отвън. Т.е. той не е създаден в града и ние върху него нищо не можем да правим. Освен, че може и да ни реабилитира пред ЗЗО, тези 16%, срещу които нищо не може да се направи, са достатъчно тревожен факт. Но поне вече сме наясно с причините за мръсния въздух, от който няма къде да се скрием. И всеки може да следи, да изисква и да настоява за нужните мерки пред съответната местна власт.